Искаш ли да разбереш на колко години е моят приятел, каква кола карам, как се издържам сама и откъде си си е Оливия? Тогава продължавай да гледаш това видео. Много от вас ми питаха за хранене, за тренировки, така че сега ще отговарям и на тези въпроси. Задължително ще направя едно видео с примерен хранителен режим за една седмица, просто бъдете търпеливо, скоро ще има всичко. Не е проблем да ядете 70 грама, ако по нормата ви е 50, но се старайте все пак да бъдете в рамките. Един ден не е проблем, но ако го правите постоянно, това вече може да бъде проблем. Когато ми седи нещо вредно, аз го хапвам, но по принцип аз не усещам, че имам нужда от нещо вредно, защото дюнери, например, аз правя подобни като шаурми, само че те са хубави, са без някакви мазнини. Аз по този начин излагам мозъка си и той мисля, че аз хапвам нещо вредно, когато по принцип това не е вредно. За всякакви обикновени сладки неща, бомбони и така нататък, да, мога да се позволя да изям нещо вредничко понякога, може би веднъж на седмица, но отново, както и с вредни неща, не усещам такава нужда, тъй като хапвам различни протеинови вафли, които по същия начин много ми харесват, много са вкусни и затова не ми е нужно да ям някакви вредни неща. И разбира се, имам си дни, когато позволявам малко повече, отколкото е нужно. Това е необходимо за всеки един човек, това се нарича cheat day и няма нищо страшно да се позволите един път на седмица да изядете нещо вредно, вкусно и да излезете извън вашата калорийна норма. Относно примахване на мазнини, отслабване в определена зона и така нататък, единствено и само как може да отслабнете е калориен дефицит. Няма упражнение на света, което ще примахнат мазнините само на корема ви или на вътрешна част на бедра. Няма как. Единствено и само калориен дефицит. По тази тема също имам дори две видеа, погледнете ги и всичко ще ви стане ясно. Относно протеин, мисля, че разбира се, най-много протеин трябва да употребяваме чрез нормалната храна, но когато виждате, че не може да постигнете вашата норма с обикновена храна, може да се включите и изкуствени протеини, които се продават по различни сайтове, само гледайте да е чист и хубав. Да се храниш здравословно не е скъпо, защото отново можеш да направиш избор. Да си вземеш сьомга или да си вземеш скумбрия. Да си вземеш обикновени домати или чери домати. Така че всичко зависи от вас и зависи от това какво избирате да ядете. Но според мен по-важно е да бъдеш здрав, защото ако сега ще спестяваш на храна, после ще плащаш за лекарства. Честно казано, за първи път, когато опитах да спазвам режим да се храня здравословно, беше малко трудно, да, но сега толкова се свихнах, защото наистина ми е по-вкусно да хапвам здравословно, защото виждам и резултат. Харесва ми как изглеждам, мотивирам се от това, което виждам в огледалото и затова вече въобще не ми е проблем да се храня здравословно. Относно проблеми с цикъла, никога не съм имала такива проблеми, защото аз винаги гледам колко мазнини потребявам. Това е много важно наистина. Трябва да потребявате поне 1 грам мазнини на 1 кг тегло. И ако правите това нещо, никога няма да имате проблеми. Приложение, което използвам за следене на калории е FatSeeker. Само с упражнения вкъщи и калориен дефицит може да постигнете хубаво тяло 100%. Задължително ще има още видеа с тренировки, така че очаквайте, в скоро време ще има на канала ми нови тренировки. Реално, за първи път, когато наистина реших да започна да тренирам, беше 2017 година. Но така редовно, както тренирам сега, тренирам буквално 7-8 месеца. Какви тренировки правя? Значи, понеделник аз ходя на пилатес в студио Angels Pilates. Вторник аз започнах да посещавам танци на топчета. Сряда аз ходя на TRX в студио Пилатес Ателие. Четвъртък ми е почивен ден, ходи се на масаж, на спа и така нататък. Петък аз тренирам с моя треньор и вечерта ходя пак на същите танци. Събота или неделя, или съм от почивни дни, или правя някаква тренировка сама от този тип, който ви показах вече. Тук не става въпрос кое е по-добре, защото едното е едно, другото е друго. За хубаво тяло задължително трябва да правите силови тренировки с някакви поне малки тежести. За сърцето издържливост трябва да правите кардио тренировки. Но по
принцип тези две тренировки могат да бъдат даже заедно. Например, тези тренировки, които аз вече ви показах, те са от тип табата. По този начин пулсът ви постоянно е вдигнат и правите пак силови упражнения, което е още по-добре. Мотивация. Намерете за себе си някакъв идол, човек с супер хубаво тяло и просто кажете на себе си: и аз искам да имам такова тяло, и вървете си към вашата цел. Най-много мотивация ще имате, когато ще виждате първите ви резултати. Повярвайте ме, ще се влюбите в тялото ви и няма да ви се иска да ядете вредни работи и така нататък. Да, понякога разбира се, че ще искате, но повече ще ви се иска да ядете здравословно, да ходите да тренирате, защото на вас ще ви харесва вашето отражение в огледалото. Приятеля ми! Много от вас се интересуват от тази тема, наистина. Даже не мога да повярвам колко човека ме попитаха, защо не показвам гаджето си, на колко години е, с какво се занимава, как се казва, от кой град, българин, не българин. Сега ще ви разкажа накратко всичко, което мога да разкажа, и ще ви обясня защо не го показвам в социалните си мрежи. На първо място аз смятам, че личният живот е личен живот. Точно заради това аз не споделям с вас никакви подробности за моя личен живот и никога няма да го направя. Това е принципиално за мен и аз без това споделям прекалено много неща с моите зрители, с моите последователи и смятам, че все пак трябва да има нещо и за мен. Мога да ви кажа, че приятелят ми е българин, има си собствен бизнес, в свободното ни време ние си излизаме по вечерки, гледаме филми, разхождаме се, ходиме по почивки, ходиме по някакви близки градове в България и така нататък. Моят мъж много работи, затова аз толкова много време мога да се отделя за социалните си мрежи, но все пак ние имаме достатъчно време да се виждаме, да бъдем заедно и да се обичаме. Запознахме с моя приятел в дискотека Педро. Това беше 2017 година, краят на октомври, Хелоуин. Аз бях с моите приятелки и моите приятели, той беше с неговата компания и така вселената решила, че точно в този ден и в този час бяхме и двамата на една страна на дискотека, така да кажем, и той ми забележи, отиде при мен, попита ми за номера и аз му отдадах. И общо взето това е всичко, което смятам, че е нужно да знаете за моя приятел. Наистина, както вече казах, искам някои неща да се останат лични. И последната тема, на която ще отговарям, са различни рандомни въпроси. И започваме с тема на апартамент. Много от вас ми попитаха дали този апартамент е под наем или е моят. Този апартамент е под наем, да, обаче аз очаквам моят апартамент. Скоро време ще имам своя си апартамент, който сега е в строеж. Вие ще виждате всичко, как правя ремонт, какво купувам за апартамент и така нататък. И тук важно е да отбележа, че този апартамент, който чакам, е от моите родители. Подарък. Бригада. Да, била съм на бригада, дори два пъти съм ходила там, на едно и същото място, на един и същия остров. Ако искате, мога да запиша отделно видео по тази тема. Така че напишете ми в коментари дали го искате или не. Децата! Много от вас ми питат дали искам да имам деца, кога ще имам деца, колко деца ще имам. Аз за сега мога да кажа, че със сигурност не съм готова нито към семейство, нито към децата. Не знам колко деца ще имам, не знам къде ще ги отглеждам. Всичко това ще зависи от вас, кой човек това нещо ще се случи, така че още рано да говоря по тази тема, тъй като доверявам се на Вселената, тя се знае нейната работа, когато ще е подходящ момент, тогава всичко ще стане. Относно български език. Да, беше ми трудно, даже мога да кажа, че ми било супер трудно. Първите 5 години въобще не говорих никакъв български език, при положение, че бях с българин. Тогава също имах приятел българин, обаче с него говорихме само на английски език и аз се срамувах да говоря с него на български. Само слушах както той говореше с неговите приятели, но винаги когато някой питаше нещо мен, отговарях на английски език. И после, март 2017 година, запознах се с едно момче, който не говореше нито английски, нито руски и заради него ми се наложи да започна да говоря, защото ми беше интересно да общувам с него и аз разбирах, че така или иначе оставам се в България и трябва да започна да говоря. След това ми нямаше цяло лято в България, прибрах се в септември и буквално края на октомври се посрещнах моя мъж, с който оттам до сегашния момент говорим само български и може би заради него наистина подобрих моят български.
Никога не съм имала наднормено тегло, в момента съм 51 кг, килограмите ми се променят всеки божи ден, ако ще хапна нещо соленичко, ще събера вода, ще я задържа, ще съм 51,5, ако ще спазвам калорийния дефицит, ще съм 50 кг, така че реално килограмите не са толкова важни, по-важно е как изглеждате в огледалото. И най-много съм била, може би, 55 кг. Не повече. Относно моята кола, аз карам Audi A5 купе в черен цвят. Аз даже мислях да направя едно видео относно моята кола, тъй като това ми е първата кола и мислех, че може би на някой ще е интересно и може да повлияе на вашия избор, но все още се чуда дали да го направя или не. Много въпроса получих относно стрии. Мога да кажа, че аз нямам такъв проблем, генетично не съм предразположена към стриите, но мога да кажа, че това е нормално, не трябва да се срамувате. Стриите не се махат лесно, те се махат единствено и само отколкото знам с лазер. Просто ако имате предразположеност към това, съветвам ви да си вземете някакъв крем или лосьон, такъв специален за стрии и постоянно да мажете тялото си там, където може да ви се появят стриите, когато качвате или отслабвате. Другия вариант просто няма. Това беше всичко. Много се надявам да съм отговорила на най-интересните, най-популярните въпроси, които ми зададахте. Много ви благодаря, че ми задавахте тези въпроси. Наистина се радвам, че се интересувате от всички тези неща и се надявам, че вече няма да имате толкова много въпроси към мен, защото наистина съм се постарала да отговоря на много-много въпроси. И да, ако това видео ви било интересно, не забравяйте да ми оставите палец нагоре и да се абонирате за моят канал и да натиснете камбанката, за да не пропускате новите ми видеа. А ние с вас ще се видим много скоро. Целувки и чао-чао! I'm not going to do that.